Здравейте, приятели! Здравейте и добре дошли! След голямо отсъствие, след големи проблеми като цяло, се завръщам в геймплея. Завръщам се в това, което ме бива най-много, а именно снимането на геймплей и естествено от една страна и влогването, което не ми е много добра част, обаче се справим и там не е зле. Имам добра гледаемост. В предишния епизод, знаете, какво правих на предишния епизод, не се сещам точно. Обаче аз заснех един епизод преди 3 седмици, в който казах, че значи има голяма вероятност да спръс геймплея. Премислих го това нещо. Чудех се много време. 3 седмици супер натоварено. 3 седмици, в които просто нямах глътка въздух, нямах време кога да снимам, кога да се прибера, като се прибера, просто правя всеки други неща, но не и да седна малко на компютъра и да правя това, което най-много обичам, именно в това, което най-много ме бива, именно снимането и коментирането. Дойде време, в което реших, че преди всичко, дори било то учение, било то, ако така мога да се изразя, било то дадени занимания, преди всичките ми занимания, естествено, които ме задължават да правя, които съм задължен да правя, естествено, които са наложителни, трябва да се отдали и малко повече време на това, което мога най-добре, а именно снимането на геймплей и геймплея като цяло. Защото да си оставиш това, което можеш най-добре, е голяма грешка, за да се съсредоточи върху други неща. Естествено, важно е да си съсредоточен върху други неща, обаче поне според мен е хубаво да продължиш това, което можеш и не е нужно да се отказваш при първата трудност. Ето че аз се завръщам и продължавам да снимам клипчета, геймплей. Така, идеята ми каква ще бъде? Какво ще правя за напред и как ще процедираме от тук нататък с геймплея? За да може да продължаваме, за да може да има клипове, за да може да сте доволни както и аз, както и вие. Така. Значи. От понеделник до петък съм на лекции на глупости, на упражнения. След това в петък се прибирам по някое време. Прибирам се, имам събота и неделя, събота, неделя до към след обед някъде. Съботата ми е свободна, зависи какво се случва. Дори да ми не мога да отделя един час за един клип. Така че ще гледам да правя следното. Събота и неделя, като се прибирам, петък, събота, неделя, да направя 2-3-4 клипа, които в седмица да ги качвам през 1-2 дни, за да може, докато се прибера другата седмица, другата събота и неделя, като се прибера, да мога да направя отново 2-3-4 клипа и да продължаваме напред по този начин. Това е мисълта ми. Аз ще ги качвам в YouTube като скрити клипове и когато се налага от София, като съм там, ще ги качвам, ще ги откривам и ще може да се гледат. Това ми е мисълта. Надявам се това, което правя да ви харесва, надявам се тази даденост, която има в момента и това настроение естествено и нещата, които правя като цяло за вас, хората, които ме гледате, защото вие сте най-важните, вие ме правите като цяло човек и като цяло вие ме правите, вие ми правите канала важен. Това ми е идеята, надявам се да ви харесва. Петък, събота, неделя снимам, каквото снимам, ще наваксам с 1, 2, 3-4 клипа, ще направя 5 на максимум. И през седмица ще качвам, за да има някаква гледаемост, а отделно мога да правя и влогчета от София, да си ги обработвам и си ги качвам. Така че, качвам ги като скрити, качвам един пример в неделя, качвам другите като скрити, през седмицата ги докачвам. Така че, приятели, надявам се да ви хареса моята идея. Нека започнем с епизода. Така, в този епизод предполагам, че... Значи, какво трябваше да правя този епизод? Предполагам, че ще трябва тук да довърши малко или много малко или много тази тук стена, обаче не знам как да я довърша, дали да сложа още стоун. Да, нека изпечем малко стоун. Виждате в предишния епизод, когато уж се отказах от геймплея, малко поправих тук работа, тук съм пропуснал на нещо, малко поправих къщата, не, много тук малко поработих, докато правам пак глупости, че се отказвам и така нататък, ще има повече влогове. Мисля, че това е добрия вариант, имам също време 3 дни, 2 дни и половина, даже 1 ден, 2 дни да го кажем, като сметнем петък и неделята, които са половин, защото не се знае кога се прибирам. И да, между другото, какво сънувах с нощи, просто е бедна фантазията, това е събота, сме 17-ти, в петък вечерта сънувах, че играя Minecraft човек и съм в някакво село и събирам диаманти от някакви куфари. Просто нямам думи. Това ми е мисълта, която казах преди малко, да има клипчета, да продължа да снимам и да ви радвам. FIFA 16 трудно ще има, освен ако някачат някъде, защото просто нямам възможността. Всъщност може и възможност да намеря да си я купа, обаче няма смисъл просто. Не ми се дадат 120 лева за тая FIFA, имам други неща да правя, всеки седмица пътуване до София, там разходите, така че се надявам да ви харесва, което правя и
може да започне Become a Legend, което ще започне. PES 16 Become a Legend. Became a Legend, вероятно. Обаче песен ми нещо крашна последния път. Не знам, дайте вашето мнение в коментарите при вас, ако играете PES 16, дали ви крашва на Become a Legend. Защото на мен ми крашна, докато се пробвах да играя. Ако ли не, ще играем нещо друго. Но Minecraft ще има. Minecraft, която е... Значи всеки ми говори, че Minecraft е тъпа игра, всеки втори, обаче Minecraft ми прави по 6000 гледаемост. Предишният епизод има 6000 гледаемост, така че е излишно да коментирам дали е тъпа и дали е интересна, защото хората я гледат. Хората я гледат. А дали сте малки, дали сте големи, това няма значение. Вие сте хора и заслужавате да гледате каквото си избирате, каквото искате. Не мога някакви да ви заслужават, че сте били деца, че сте били малки. Всеки е бил малък, всеки е бил детенце. И всеки е правил глупости, така да се каже, и се е изразявал глупаво и е мислил по глупав начин. Е, естествено някой ще остави цял живот с глупаво мислено, обаче това е отделен въпрос. Така че, приятели, не се таковете, Не се впрягайте, аз също не се впрягам всеки, който ми казва, че уж Майнкрафт била тъпа игра за деца, но напротив, Майнкрафт е интересна игра. Виждате, че много хора я снимат и не е лошо да се играе на нея. Прави голяма гледаемост, най-важното, прецакаха едно столче. Прави голяма гледаемост и на мен ми е интересно да я снимам. Да, ох, стига съм пелампал. Нека направим една стълба. Така ли обаче трябваш да бъде тя? Да. И сега ще почвам между другото да пренасам нещата. Така. Няма да е много дълъг този клип, малко да не ви затормозявам чак толкова много. И да можете да ме гледате така. Този клип да е малко по-информативен като цяло. Така. Има удобно. Да го щупа това. Да, няма да има разлика, добре. Трябваше да преработя едно такова камъче, е такова. Но дали го изсвърлих, какво направих с него, не знам. Май го загубих някъде. То това се правиш. Да. Като цяло... Това като цяло направо ми избива, че забите. Само това повтарям, сега ще ми се смеете в коментарите, но голяма работа. Общо взето... Ще има клипове, ще се старая да снимам на дадени игри, на всякакви игри вече се старая да снимам, когато имам време. И да, може и от София да снимам нещо от на моя квартира на лаптопа, тъй като той също се занимава с такива неща. И той снима дадени игри понякога. Той предимно прави лайв стримчета. Ще я да прецакам 10 столче. Неговия лаптоп мога да снимам нещо, тъй като той е доста стабилен лаптоп. Аз лаптоп не исках да си купувам, знаете каква е история. А, стига бе! Знаете каква е историята с лаптопа, просто за мен лаптоп не си служава скъп. Може би след време, като почва да работя нещо, като почва да се осигурявам, да имам собствени приходи, тогава ще изгубя нещо жестоко и ще... Няма да спра да снимам. Това ще го поддържам. Няма да спра да снимам просто. Значи, това, което съм градил толкова време... стига бе! Това, което съм правил толкова време, просто е грехота да го спра. Да, може да е трудно, може да нямам достатъчно време, събота и неделя ще снимам, обаче събота и неделя съм свободен, а петък, събота и неделя и ще мога да правя дадени неща, ще мога да снимам няколко клипа и да ги качвам. Така че се надявам, приятели, вие да ме подкрепяте и да продължавате да ме следите. А който иска да си купи тениска, има нов модел на тениската, може да го направи Vision Place сайта, абсолютно коректни са хората, няма да ви измамят по никакъв начин. Закупете си тениска, помагате ми на мен по този начин, а и естествено ме рекламирате от една страна, което е доста полезно за мен. Печка. Мечка. Няма печка. И да, ако искате си купете тениска, не е чак толкова скъпа. А е хубаво, модела съм го направил аз, моделите съм ги правил аз. Ще измислям и още модели. Не са лоши тениските като материя, памучени са, аз скоро не мисля аз си купа една. Тъй като се не намирам кога, се няма кога си взема, се няма възможност. Обаче, скоро време аз ще си взема една тениска. Добре, ще бъде стол. Но, приятели, няма се вземете тениски, има се едно орелче така тук готина, с една звезда и едно орелче и тук горе пише PES Army, супер е модела, е много ме кефи. Надявам се хората, които са си закупили тениски, да ми пратят снимки с тях или хората, които в бъдеще ще си купуват три покупки, ако не може да има и повече за сега. Да, 20 лева са много, обаче тениската е качествена, памучна, 100% памук, така че не мисля, че е приемлива. Ами все пак, ако ви кефите, аз не ви задължавам, казвам ви просто. Давам ви така... Давам ви информация за тениските. Нека спрем да говорим стречи неща. Всички тия проблеми да ги забравим, които имахме тези 3 седмици, защото ми писна вече. Да си загърба аз с любимото занимание и заради всеки странични неща. Съжалявам за което.
Няма да се повтори това нещо. Се опитвам винаги да снимам клипа, винаги да се опитвам да поддържам канала. Така че да, нека мъкнем и да продължим напред. Този епизод запълнихме се тук тези работи. Обаче аз си мисля да... Дано камерата ми да е фокусирана и да е хубаво сложена. Аз се чудя дали да си пренеса вече нещата. Да спре този стол да се пече, защото този камен е. Дали си прехвърля куфърчетата тук, нещата. Тук си изпече още една пържола. Нека пренесем тая печка. Нека пренесем и тая печка горе. Да видим къде ще намерим место. Лека по лека да се пренасеме. Тая къща не знам за какво ще я ползвам. За къща за гости ще сигурно. Ако съм гладен. Това тук ще е склада, големия склад. Него също го преработваме другия епизод, предполагам. Той епизод ще бъде доста кратък, няма да бъде много дълъг. Кюмбетата ще ги сложа тук едно върху друго, така. Нека направим честове и да започнем склада долу. Значи, сега ще това ми идеята за склада. Тя ще бъде от... Склада ще ни бъде от такива слабчета. Сега ще видите как съм го замислил склада. Така, първо да взема честове да направя. Само ако ще поработим в разходище, приключвам този епизод. Къде беше това? Мама съм глупав. Така. Така, добре. Слагам тук два честа. Тук малко ми се прецака. Добре, тук ще един чест. И ако ще така ще бъде. Отгоре ще сложа още две. Удача го преработим с дърво. И това ще ни бъде склада. Цялото ще го направя така. Естествено, може да ми дадете вашите идеи в коментарите. Целият склад ще бъде така направен. Тук ще има табелки за името на дадения, какво се съдържа в честа, виж колко ми е голям склад, всичко тук ще бъде направено. Яко може и някакво фонтанче в страната да направя. Общо взето, да, приятели. Да, това беше от този малък епизод на Minecraft. Виждате, че се завръщам, опитвам се да се завърна и това вече се случва. Доста време се опитвам и обмислям варианти. Това ще ни бъде плана. Скоро очаквайте интересни, все по-интересни игри. 5-16 също може да очаквате. Това беше от мен. Надявам се епизодът ви е харесал. Дайте вашите коментари и харесвания. До скоро, приятели, благодаря за гледането.